Уважаеми младоженци, за да бъде сключен брачния ви съюз, е необходимо пред мен, като представител на държавната власт и в присъствието на вашите кумове, родители и гости, да потвърдите своето съгласие. Пламен Кирилов Стефанов, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Далила Диянова Димитрова? Далила Диянова Димитрова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Пламен Кирилов Стефанов? Кумовете, познавате ли младоженците и убедени ли сте, че те по своя воля желаят да сключат граждански брак? Драги младоженци, в израз на взаимното ви съгласие и въз основа на представените документи, във верността на които се убедих, е съставен акт за граждански брак. Моля вие и вашите кумове да го подпишат. Първо, младоженците, заповядайте. Или само един поглед. Браво, Данила! Съгласно закона, обичая и от името на кмета на община Перник обявявам гражданския брак между Далила Диянова Димитрова и Пламен Кирилов Стефанов за сключен. От стари времена пръстенът е символ на съпружеска любов и вярност. Линията на пръстена няма край, така както не бива да има край и вашия стремеж един към друг. Венчавам ви да създадете здраво и хубаво семейство, да съхраните най-свидното, което имате, влюбените си сърца. Венчавам ви да продължите пътя си напред, като достойни граждани и творци на майка България. Отпийте глътка вино и с радост си спомняйте за този ден. В живота ви ще има покой за много семейни наздравици, но нека тази да топли сърцата ви до дълбоки старини. На здраве! Ето погледите на тук. Ето. Горчиво и горчиво. Уважаеми младоженци, от днес вие вече сте законни съпруг и съпруга с всички права и задължения, произтичащи от законите и моралните норми, утвърдени от народа. Предстоят ви да живеете много радостни и щастливи мигове. Ще се срещнете и с трудности, но те се преодоляват по-леко, когато чувствате до себе си рамото на любим и верен другар. Децата са най-желания дар на любовта. Нека тя да ви дари със здрави и умни деца, гордост за вас и вашите близки, надежда за скъпото им отечество. Не забравяйте и вашите родители, които ви отгледаха и възпитаха
и днес ви благославят за щастлив семейен живот. Отдайте им дължимата си новна обич и уважение. Уважаеми кумове, бъдете и занапред добри приятели и съветници на многото семейство. Драги младоженци, останете верни на хубавите български традиции, съхранили през вековете силата и здравината на българския род. Изградете вашите отношения така, че след години с гордост да можете да споделите, че сте създали наистина здраво и хубаво семейство и всичко сте постигнали заедно. Позволете ми в деня на вашия празник да ви пожелая обичта, нежността и уважението да не ви напускат никога, да ви съпровождат до златна сватба. Честито и на добър час! Остан български обичай, свекървата трябва да захрани младото семейство с питка мед и сол, за да може да опитат от сладката и солената страна на живота. Свекървата трябва да очупи едно парче от питката, да го потопи в вода и да понесе на младото семейство. Слави аплодисменти за свекървата. Залък, защото е гладен. А сега настъпи момента да видим кума колко е страстен. Айде, куме, твой ред е да отвориш шампанското. На здраве на младото семейство и кумовете и силни аплодисменти за тях. Хайде, младоженец, добърно, нали знаеш? Браво, младоженец, значи, пламене, като се прибереш вкъщи и като трупнеш на масата, каквото каже кумката, това става, не знаеш. Благодарим на оркестъра. А сега Монтебе трябва да видим това прекрасно вече, да видим колко деца ще бъдат до семейство. Давай силно! По-силно! Браво! Близнаци! Браво, оркестра! А сега, ако обича дома да поведе първото хоро с най-красивото младо семейство. Окей.
Нека първи го звучи специално за младото семейство, за техните прекрасни кумове и всички гости. Иде Яса! Поздравете за най-красивото младо семейство, за техните прекрасни кумове и всички гости. Не дай, приятелю, да не разпитваш, защо съм тук и съм пиян. Зай съм от тази бях и дишах само, сега мразя и съм сам. От теб калину писам ти лекси, дете агапи ти пота. Λάθος γυναίκα φίλες στη διάλεξη, όποτε να σε κόμματα. Για την αγάπη μόνο την αξίζεις, να είμαστε γνωστοί. Γιατί να την ξέρεις θα γυρίσεις, όταν θα είναι τυχή. Essa. Posso amar no silêncio, já deve descrever no índole, já como diz o que consigo de biologia. Laço pedaço e filé, a tu sonoro, a postoleo. Καλύτερα να μείνεις λίγο μόνος, όταν περάσει κόμματα. Δεν του μοιάζα μιλάμε στο σαλόν, είμαι εισπράβη να κρακά. Φοβάζω έπιατε στον ουρανό, φοβάζω η οτρούγωτα. Δεν του μοιάζα μιλάμε στο σαλόν, είμαι εισπράβη να κρακά. Φοβάζω έπιατε στον ουρανό, φοβάζω η οτρούγωτα. Хайде сега хубаво момиче да поведе първото горо с най-красивите младоженци. Поздрав от европейските клубове специално за младото семейство, за чорбазите, сватбата и всички гости. Я сами имаме! Yes, sir.
с тези прекрасни младоженци. Поздрав от патрона специално от кума за младоженците, за техните родители, за всички гости без изключение. Иване, едно важно съобщение. Всички гости, които искат да пушат, горе на терасата се пушат. Яша Куме! Продължава от най-тежкия курс специално за най-красивото младо семейство.